телевизор. Йора, аз си казвам, ще направя звезда. Ти бъде ти играй. Ти правиш, оле после да прочети пича. Че 6 минути и после выпуска в бокс. Колко ме да пише на ти камерата? Бабай, ти имаш ли едно такова? Ти... Как скара това нещо? Ала е, бой, ти един крак и с другия го качиш на врата си. Ти беше Денджер Му, бе? Да. Денджер му или Денджер Линк? Денджер Му. Аз ще го стегля нещо. Защото ти е гледал някакви супер изи. Че бач как искам фрик. Супер изи, човек, продават. Искам фрик, може ще... Пак Някои сетови на 9 и един на го 13. направили Баче не е на... Баче не е на филм. Тенис фрик му са го направили сезон хипер тъпо. Преди беше хипер, ако се спустеш. Ти е пълно... Пълен ковчег да спустеш. О, я не го прътя, Що не знам, най-който от презма кикъл. Аз на Денджер Му съм на админа ти. Гилда. Ти къде или? Гъс, той му един след дето може да си прави сам тенис. Слага си картинки, менюто си избира си. О, сериозно е,